Пред нашата камера на VIP Media застава невероятна, ще го кажа още веднъж, пред нашата камера на VIP Media застава невероятната Манита Вартан. Тази вечер ми върви само на красиви жени, защото до мен стои Мис България и Мис Европа. Мисис България и Мисис Европа. Извинявай, каква е разликата между Мисис и Мисис? Аз съм мъж и не разбирам тези неща. Разликата е, че едните конкурси са за неомъжени момичета, а другите са за омъжени жени. Добре. Каква е тежестта на Мисис Европа? Когато си мисис, наистина отговорностите са големи, защото ти де-факто, освен красота, трябва да показваш и много качества на една улегнала семейна дама, майка и твоята роля в обществото. Това е разликата. Добре, това значи ли, че сега до мен стои една от най-красивите жени в Европа? Ами не една от аз съм Мисис Европа. Най-красивата жена в Европа? Да. Аз не мога да вкарам. Заограден съм само от красиви жени тази вечер, наистина. За мен като мъж е много притеснително и аз си бъркам думите и затова става така. Но каква беше твоята кауза като Мисис Европа? Знаем, че всяка миска, не знам дали така се казва, има кауза, която защитава. Каква беше твоята кауза? Аз винаги съм работила благотворително с деца таланти. Създавам концерти и събития, които са абсолютно благотворителни и безплатни, на които такива деца могат да се изявяват, също така получават подаръци. Правила съм няколко кампании за даряване на абитюренски рокли. В момента ми предстои едно такова събитие. На 7 декември ще има благотворителен бал във Варна, който е по инициатива на моя колежка, но аз съм лицето на кампанията да съберем рокли за момичета, които са лишени от родителски грижи или са в неравностойно положение семействата им. Инициатора, освен аз, е и Мисис Черно море Илона Душкова, която поздравявам от вашия ефир за страхотната кауза. Добре, каква е тежестта лице за гордост? Лице за гордост е една награда, която показва какво си направил ти за тази една година или за десетилетието за държавата, за цяла България. И е едно признание за цялостния труд на всяка една личност, защото ние награждаваме и бизнеса, и изкуството, и модата, защото човек може да бъде успешен както чрез своята личност, така и чрез своя бизнес. Какво бихте посъветвали младите момичета, които искат да тръгнат по вашия път и като цяло младото поколение, което в момента израства и ви следи, и ви се радва и така? Младото поколение искам да посъветвам да внимава кои са примерите му, тъй като в днешните дигитални времена бълват всякакви образи и да се стремят да търсят траен резултат, трайна слава, траен успех. Защото е много лесно набързо да станеш известен еднократно, но трайното се случва бавно, но остава за цял живот и най-вероятно ще ви превърне в лице за гордост за някоя от годините напред. И носи голяма отговорност. Разбира се, да. Добре, какво бихте пожелали на нашата аудитория за Коледа, за Нова година и за предстоящите празници? Пожелавам на всички зрители да се обичат, да посрещнат Коледа в домашна атмосфера с най-близките си хора, защото Коледа е уют, семейство и топлина. И последен въпрос. Днеска вие бяхте... Може да говоря на ти? Разбира се. Днеска, понеже до сега сме си говорили на ти, да не става сега си говори на вие, после на ти, така да се бъркам пред камерата. Днеска ти беше водещ на това събитие. Какво да си водещ на това събитие и всъщност да си обграден от всички тези хора, които са лица за гордост? Много рядко в нашето обкръжение можем да съберем толкова много позитивни хора, които са постигнали нещо в живота си на едно място. Как се чувстваш ти като човек, който водеше цялото това нещо? Трябва да ви кажа, че това е ролята, в която се чувствам най-добре, тъй като аз съм учител по професия. Сериозно? Обичам аудиторията, обичам да владея аудиторията, така че се чувствам прекрасно в тази роля и мисля, че ми отива страшно много. Абсолютно ти отива страшно много. Благодаря. Благодаря ти много наистина за това интервю, а ние ще се видим след малко.